Казват, че Боташ е вашата ахилесова пета, защото не съм чула нито един човек или специалист, който да казва, че това е добър договор. От него губим 500 000 евро всеки ден. Ами, като казвате всеки ден, знаете ли, примерно миналата година, колко танкера са минали през Боташ? Ако искате, запитайте. Приспадат ли ни от тая сума, като минат танкерите? Тази сума тя се плаща всеки ден за пренос, за капацитет. Именно. Тя се плаща за капацитет. Така че, когато има танкери, те се пренасят доста време, този капацитет се уплътнява. От 1 април, не знам дали знаете, Александрополис пак не работи. Миналата година не работеше почти цяла година, така че доста танкери... Ние откъде внасяхме? През Боташ. През Боташ? През Боташ внасяме, да. От 1 април Александрополис пак не работи. Няма да работи. Това е някаква държавна тайна. Да се знае. Не. Само вие твърдите, че внасям. До сега не съм чула някой да го казва. Вижте. Инкогнито, тайно. Въпросът е за Боташ във всяко интервю с загуба на време, защото аз пак трябва да обяснявам защо беше подписан този договор. Упрека, че сте проруски. Вие видяхте и заглавията в Reuters. Няма да цитирам всичките, че проруски бивш президент, пак перефразирам, на страната, вероятно ще спечели пълно мнозинство. Вие сте меден човек. Вие забелязвате ли кои са имената под тези статии? Би трябвало да сте обърнали внимание. Често има български имена. Там хора абсолютно неизвестни. Така наречените, те им казват middleman. Човек, който няма известност, но пише нещо, публикува го в едно такова издание, като и Observer, където, между другото, в някои от тези издания можеш да си платиш публикация и да си я публикуваш. Аз не виждам каква проруска позиция имам. Аз имам изцяло пробългарски позиции. Аз имам проевропейски позиции. Руски не е ли проруска позиция, господин Радев? Това ваше твърдение? Ами, аз мисля, че това е една реалистична позиция.